Колко често се случва да търгува срещу пазара вместо с него? В това видео ще ти покажа Market Structure и как да следваш посоката на пазара и да избегнеш скъпите грешки. Здравейте хора, както споменах, нека да се залавяме директно в основите на Market структурата и какво точно представлява Market Structure, защо би ни било полезно да го знаем и как да я намираме в пазарите. Първо почваме с една линейна графика, тъй като така ще бъде доста по-лесно да илюстрираме какво е Market Structure, как да го разпознаем и как да се възползваме от него, когато го разпознаем. Първо, в пазара има три фази. Едната е uptrend, другата е downtrend и третия вариант е когато не виждаме очевидна посока на пазара и цената се движи настрани. Това го наричаме консолидация. Какви са характеристиките за uptrend? За uptrend характеристиките са, че цената прави higher high, когато счупи предишен връх, след това pullback-ва и когато видим вече тук да се сформира higher low. Какво означава higher low? Т.е. именно по-високо дъно от предишното и когато вече вземем предишния higher high, тогава имаме structure boss. А именно това поставя този higher low на место. Какво имам предвид с това нещо е, че имаме higher low единствено когато вземем предишен higher high или по-висок връх. Когато вземем по този начин higher high, този higher low го приемаме за strong и го бележим по този начин. Защо за strong? Защото при следващото движение, когато идва следващия pullback, именно тук, ще очакваме този higher low да задържи и да не се пробива. Именно това ни дава сигнал, че някъде в този рейндж е добре да се ориентираме да търсим позиции, които са buy позиции в пазара. Както може да видим, в един uptrend цената постоянно прави нови по-високи върхове и по-високи дъна. Така. И това нещо също го наричаме както Market Structure, така и осъзнаем, че имаме и Bullish Order Flow. Как да разпознаем бери структурата? По абсолютно същия начин, само че вместо да правим по-високи върхове, правим по-ниски върхове и по-ниски дъна. Какво имам при това нещо? А именно, че цената прави по-ниско дъно, след това pullback-ва, прави по-високия връх, идва pro-trend move, след като счупим това по-ниско дъно и тогава вече единствено тогава имаме по-висок връх поставен, след като счупим по-ниското дъно. И тогава, когато счупим точно това дъно, когато го пробие цената, тогава приемаме този high или lower high за strong. И знаем, че около него той е по-малко вероятно да бъде пробит и е окей да се позиционираме от към sell на пазара. Тоест да гледаме за продажба вместо покупка. И по същия начин цената се движи в един bearish order flow, докато не стане някаква промяна в цената. Така, това е най-просто казано какво е структурата. Разбира се, когато е на линейна графика е доста по-лесно да я познаем и също така ще разберете, че ние гледаме самата структура през няколко слоя и когато минем с примерите на вече нелинейната графика, а именно с кендалите, тогава ще видите малко по-добре. Така че да се залавяме. Така и преминаваме към следващата концепция, която е много важна да разберем относно маркет структурата, а именно Strong and Weak Highs and Lows. Какво ще рече това? Първо имаме едно правило. Strong Low или High може да бъде единствено, когато той доведе до Break of Structure, а именно когато вземем това движение и видим, че цената е затворила над предишен high. Става въпрос, когато сме в uptrend или възходящо движение и bullish структура. Така че всичките лоове, които вземат предишни върхове, за нас това са силни или strong lows. На английски звучи една идея по-добре, така че нека използваме чужда терминология или поне някакви чуждици. Така. И съответно нашата цел е да търгуваме да купуваме от strong lows
и да таргетираме weak highs. Weak highs, когато сме в bullish структура, именно е хая, който предизвиква движението, което цената развива, за да стигне до strong low. Когато цената пулбекне и установим, че пулбекът най-вероятно приключва, тогава може да таргетираме weak highs. Именно същата концепция важи и за bearish market structure или за downtrend. Когато видим, че имаме пробив на структурата, т.е. в downtrend това ще бъде когато цената вземе lower low и затвори под него, тогава имаме strong high. И съответно разбираме, че сме в downtrend и нашата цел е да продаваме от strong highs и да таргетираме weak lows. Така, това е много важна концепция да разберете, защото иначе няма как да се позиционирате през повечето време от правилната страна на структурата. Естествено, това правило няма 100% успеваемост, но доста по-често се случва самите strong lows да задържат, отколкото да пропаднат, така че може да отидете да го тествате и вие, за да се уверите сами за себе си, че това нещо дава edge в маркета. Така, следващата концепция, която е много важно да разберете, е именно, че пазарите оперират по фрактален начин. Какво означава фракталност? Да разберем. Фракталност е нещо, което се повтаря само вътре в себе си, а именно в пазарите доста неща се повтарят сами в себе си, тъй като имаме различни, както може да видите горе, различни таймфреймове. Да, цената прави едно движение, но когато го раздробим на различни часови рамки, за да се ориентираме по-лесно ние като търговци, цената почва да се движи в една фракталност. Така, именно и същото нещо се случва и в структурата. Какво имам предвид? Имаме swing структура. Swing структура е когато имаме по-големи движения, като тези тук, и когато видим, че сме в един bullish тренд, в bullish order flow, вътре в всеки лек, в този лек, в този лек, в този лек, в този и в този лек, като цяло във всеки swing лек има и вътрешна структура. Какво е вътрешната структура? Вътрешната структура е, както може да видим, и тя, когато имаме това движение и сме булиш, и тя самата се движи по същия начин, но просто е по-малка структура вътре в структурата. И пак може да забележим, че отново имаме силни дъна, силни дъна и всичките те водят до счупване в структурата. Защо това е нещо е важно да го знаем? Защото ако гледаме само в swing структурата, зависи как я бележим, и това ще покажем как се прави, зависи как я бележим, съответно понякога може да отнеме доста време или пък в самия ден да не може да разпознаем движението, затова цената първоначално прави едно и също нещо и може да го приложим така, че да бъдем по-рефайнати, за да подобрим резултати си като търговци. Абсолютно по същия начин оперира и интернал структурата. Всичките правила се запазват, за когато сме в възходящ тренд, цената взима прави по-силни дъна и счупва предишни върхове. Преминайки към следващата концепция, именно тренд change или промяна в тренда или в пазарната структура. Какво ще рече това? Както знаем, пазарът не се движи само нагоре или само надолу, а цената е малко по-променлива, прави различни движения и си променя постоянно посоката от були структура в бери структура и все пак вече в дългосрочен план много фактори влияят дали цената ще се движи нагоре, надолу или настрани. Но това, което на нас ни помага като технически анализатори да разберем и да се ориентираме малко по-добре какво да очакваме от цената, именно е концепцията за счупване на структурата, както вече минахме, също така дъната, и сега вече идва и момента, в който трябва да се питаме, окей, до кога е добре да следваме структурата и какво да очакваме от нея. Следваме структурата, до когато не видим промяна в нея. Именно когато вече виждаме, че цената прави по-силни дъна, счупва предишни върхове, прави по-силно дъно, счупва предишен връх отново, докато не стигнем в момента, в който да, това дъно трябва да задържи,
Много вероятно е да задържи, както виждаме през повечето време, но все пак, както знаем, почти нищо в пазарът, да не кажа нищо, няма със сигурност гарантирани 100% успеваемост. Така че в даден момент, както виждаме, да, това силно дъно се пробива и тогава вече самата структура почва да се обръща и да влизаме в bearish структура. Точно така и почваме да виждаме, че след това върховете стават силни и почваме да правим по-ниски дъна, съответно тогава е окей ние да променим нашето пристрастие за пазара и да се ориентираме върху следващото движение на пазара, което се случва, а именно е движението надолу. Почваме тогава да се доверяваме на върховете, така, докато и вече цената не се обърне или докато не почне да се движи настрани. В бъдеще ще задълбочим повече в тези концепции, просто все пак трябва да влезнем в рамките на видеото и за да не става твърде много и за вас наведнъж информацията, е хубаво да спрем тук с теоретичната част и сега ще разгледаме малко практични примери в самата цена, тъй като самата цена не се движи толкова линейно и ясно, а когато сложим и вече самите candlesticks, нещата малко се променят и тогава идват и различни въпроси, така че нека да влизаме направо в чарта. Така, добре дошли в вече практическата част на лекцията или на самата концепция относно за Market Structure. Това, което реших да направим е да отидем назад в цената, от когато изобщо има информация за евро-долар в TradingView. Тя има и по-стара, но тогава вече не е имало и самите candles. Така, и за това, за да видите, че тази концепция не е остаряла, не е оживяла, това е начинът, по който се движи самият пазар. Ще го направим на стара информация, както и на текуща. И какво може да видим, че имаме съответно връх, който се пробива и след това този лоу трябва да задържи. Какво може да видим тук обаче е, че цената да реагира, но все пак се проваля и тогава имаме отново вече имаме strong high и очакваме той за да задържи. Както може да видим тук самата структура се промени два пъти във времето, но нека да видим напред какво става. Така, имаме пробив, дъното, самото дъно държи, пробив над хая, дъното задържа, пробив над хая и както може да видим, това е моментът, в който цената се обръща. И тук идва момента да се ориентирам отново в какво имаме по промяна на тренда. И след това какво се случва? Цената пада надолу. Нека да видим до кога самия хайс ще държи. А именно вече strong highs. Така. Естествено, може да видим, хаят никога не е пробит и цената остава в бери структура. Така, оставаме в бери структура. Правим го директно, за да им кажете, че после предварително нещо съм избрал така нещата, за да докажем, че концепцията работи. Не е така, както може да видите. Чертаем го на живо. Да, тук имаше момент, в който цената не беше сигурна за посоката си, а дори може да видим, че това е момент, в който цената определено няма ясен тренд и се движи в консолидация. А консолидацията е когато тя се движи настрани и постоянно прави всякакви такива движения и няма ясна посока. Тогава, по принцип, е хубаво да не сме пристрастни за посоката, да се възползваме от движенията и в двете посоки. Излизам от консолидация, когато вече имаме ясен пробив и ясно движение, както става тук, и след това самата концепция доста добре работи. Както може да видим, този хай се пробива и какво имаме? Тренд change или промяна на тренда.
И вече очакваме самите дъна да задържат. Това дъно задържа, това дъно задържа и тук вече имаме момент, в който отново имаме тренд change и почваме да очакваме халвета да задържат. Както може да видите, през по-голямата част от времето цената спазва тази структура и това е нещо, което ще ни даде доста добър ориентир за това, в коя посока искаме да търгуваме. Така, както казахме, за да не кажете, че това нещо в днешен не работи, отиваме на по-нова цена. Така. Ето, имаме днешна дата. Днешна дата какво имаме? Нека почнем от тук. Имаме така промяна в тренда и цената какво почва да прави? Да. Самите Strongholds почват да държат цената. Като може да видите. Така. До кога държат? Докато нямаме промяна в тренда. И тогава вече почваме да бъдем пристрастни за нисходящ тренд. И както може да видим, нали, според зависи как чертаем структурата си, в момента отново имаме така движение на страни. Цената не показва супер ясна посока, защото от 2023 юли месец до сега не е направено нито по-ниско дъно, нито по-висок връх, а се движи на страни, което не показва ясна посока. И последното нещо, което исках да покажа е, че съответно как ще разглеждаме и вътрешната структура за моментите, в които не само имаме консолидация, но тя може да ни помогне с други неща. Ето и вътрешната структура, където какво прави цената, както виждате, повтаря се всичко, имаме strong highs, които пробиват винаги, не винаги, но през повечето време съответно weak walls. И така цената се движи, докато не направи също нещо, а именно какво става и правим счупване съответно на този хай и имаме и тренд change. Така че това мисля, че е момента, в който приключихме с нашата лекция за маркет структура или по-скоро, по-точно основи за маркет структурата. За да се уверите, че това нещо работи, ви препоръчвам да отидете в цената, да приложите тази концепция сами и да си отбележите някъде, дали ще е в някоя апликация или дори на хартия, да видите колко пъти цената задържа своите strong highs или lows и как вие може да се възползвате от това нещо и пишете в коментарите какво успяхте да разберете, беше ли ви полезно и смятате ли да приложите тази концепция във вашата търговия. Благодаря ви за гледането, абонирайте се за още такива видеа и ако искате да говорим за някоя друга концепция, споделете в коментарите и ще се постараем да създадем видео за нея.